Какво става, хора? Аз съм CKTG и добре дошли в новият ни клип, хора. Както виждате, ще отваряме пакет и видяли сте от заглавието и от снимката на клипа. Така, хора, вече пакетите са отворени, не е с Live Reaction, за което се извинявам, но както виждате, вчера влизам в FIFA-та, понеже знам, че имам коинси, има някакви в момента някакви работи, където се намаляват наполовина цените на пакетите и видях, че има 10 мегапака и отделно имам един rare мегапак, който ми даде безплатно от играта. Ако не сте го взели, би трябва да ви го даде, не знам. Или не знам дали дава принц на rare мегапак. И си викам, давайте да отварям, защото така ли не че трябва да правя пак опенинг. И виждате, имаше 20 минути, оставаше само и докато си взема другия монитор, да започна снимам с Live Reaction и си викам, няма как да стане. Отварям първия пакет, мегапак, както виждате, имаме 10. Отварям го и локалът, си викам, добре, интересно, не е някаква специална карта, германец, като видиш, принципно не мога много се зарадва, защото няма скъпи германци. CM, това е Тони Крос, 90 рейтинг, изобщо не е зле, като за първи пакет и то от мегапак. Добре започнахме определено и даже мислих, че той ще е към 30к, обаче като се замислите, той е 90 оверал и се оказа, че ако не се лъжа, 57к ли го продадох, нещо такова. Да, 57к го продадох, така че с него си избихме почти 3 пакета, така че даже 3 пакета май сме ги избили, да. Да, и нямаше просто как да не ги отворя тия пакети, защото 17к за мегапакове, колкото и да са зле, принципно поне за мен, трябваше да се отворят, така че отваряме вторият мегапак и какво да видим, почва се, няма локаут, нали, няма 8-6, дава ни Лъма, Караско е това, който си нямам никаква представа, как се представя там и изобщо къде е, кой отбор е това. Това е някакъв китайски отбор, ако не се лъжа. Никаква представа си нямам как играе той там и защо. Не, защо отиде? За пари отиде, това няма какво се питаме. И така, затова отишъл. Между другото, чакам да излезнат, ако може да излезне, 100к пакети, хора. Защото като това промо, като излезне, винаги 100к пакетите са ти 100к единия пакет и отделно ти дава втори безплатен. Така че чакам да излезнат те, но вчера не излезнах, изчаках до 8 часа, нали, защото в 8 часа се рефрешва маркета и не излезнаха. За съжаление, излезнаха 50к пакети, имаше, нали, пак купуваш пакет от 50 000 и ти дават още един допълнителен безплатен пакет от 50к. Обаче си викам, ако поне ако си харча парите, давайте да ги харча за 100к пакети, защото е много по-добре и поне шанс е по-голям да ти се падне 8-6+, и затова си викам, аре ще изчакаме 100к пакетите. Не съм проверил, може би в 9 или в 10 часа да са излезнали, забравих, но и искам да е с Live Reaction поне 100к пакетите, като отварям, защото мое нещо да се падне. Така че видяхте, 3 отворихме, един локаут. Четвърти отваряме, няма локал, за съжаление, няма даже и борт. Ето това са за мен мегапаковете през тая FIFA, като изключиме Тони Крос, къде ни се падна преди малко. Така че събрах и между другото и доста футболисти, които не ми трябват и ще видя, може би принципно да ги продам и тях, защото мога да изкараме някакви 100к, защото доста пакети си отворих, така че принципно мога да ги продам, но ще видя, за момента имаме пари. А и пък може да се падне нещо следващия път. Представете се, падне некое, да се падне некое, какво направим още някой друг пак опенинг, дано да е, дано, надявам се. И така, отварям тук, хора, даде ние някакви безплатни пакети, си викам, ако ги отворя, мога па да ни се върне късмета и да отворим нещо хубаво. Отделно, нали, тоя rare мегапак, който имаме. 6 пакета остават. Отваряме, да видим какво става, какво да става. Отново няма локаут. Един единствен локаут от 5 пакета и то още първия път. И ни дава Марио Балтели, който е в Олимпик Марсилия. Не знам дали е под найем или са го купили. 8-3 Марио Балтели. Доста футболисти се парат, които са такива вече с нов рейтинг, нали, рефрешнали са ги. Обаче ги гледам, че не струват нищо, понеже ако не знаете или както знаете, вече не играя FIFA. И за което се извинявам, определено не качвам клипове в момента, но наистина ви казвам, тази FIFA ми омръзна много бързо, много тъпа FIFA, за мен казвам, вас мога си ви харесва, не ме кеф изобщо, много тъпа ми стана, изведнъж много рязко, но много, даже мога да ви кажа честно и кариера не ми се играе, така че ще видим, снимал съм един епизод на кариерата, най-вероятно ще го обработя и ще го кача, но да, наистина не ми се снима много да ви кажа честно в момента, защото просто FIFA-та не е готина, определено не ме изкефи. След тоя пач, къде, нали, махнаха финес ударите, играта за мен, лично за мен пак казвам, стана пълна трагедия. Колкото и да беха гадни, да, вкарваха ми супер шит головете, много зле беше с тоя финес удара, обаче не може
половин FIFA да играеш с тоя, изведнъж да ти го махнат, брат. Аз толкова съм свикнал с тоя финес, че ми е много трудно да се науча с, нали, то новото е издриван, но издриван не мога да вкарам. Така че, да, приключил съм с Ultimate Team със сигурност. Кариера, да ви кажа честно, освен на стрим, не ми се играе. Защото ми е удобно да си говоря с вас на стрим. Ето тук виждате, пада ни се нещо, хуаме ни се пада, който даже не е и борт, ако не се лъж, не, всъщност май се води борт. Шо ми излиза такова. Добре, де, борт е 0.81 рейтинг, който струва 15к и отделно и лаказет в този пакет струваше 10к, така че този пакет се оказа добър, за който пакет избихме парите. Така че този пакет беше добър. Той на Тони Крос пакета първия и този са до сега от 8 пакета, ако не се лъжа, двата пакета, в които си избихме парите. Тук ни дава още някакви лом пакети, които по-добре да не ги дава. Така че, да, от 8 пакета избихме 17к само от 2, което изобщо не е добре. Очаквах, че поне от тия 10 пакета, къде отворихме, ще са поне 3 локалта, което е нормално, но все пак мегапаковете, пак казвам, за мен тази FIFA са пълна трагедия. Тук ни се пада Rashford, който си викаме и мога да струва нещо. Сигурно е 3-4к, така че директно го сторнах и в клуба. Даде ни тук 1000 коинс, то фиеца ли е, не го знам какъв е. Писна ми този човек да го паквам. И ни остана последния мегапак, който отваряме. И за пореден път няма локаут, няма 8-6+, дори няма и борт. И честно да ви кажа, не бях много разочарован, защото принципно ако трябваше да дам по 35к за всеки пакет, щях да съм разочарован определено. Обаче тия пакети ми излезнаха 150к или не знам колко ми излезнаха. Само може да са малко повече, 170-180к или... Абе, дори 200к да са, избихме 70-80 горе-долу от всичко. Единия път ни даде 4к в пакета като, нали, като награда, другия път 1000 са ти 5к. Падна ни се... Лаказет, който ти е 10, са ти 15к, плюс още 15к за Хуаме са ти 30 и 57к за Тони Крос, така че тоя пак опенинг ми излезна супер ефтиния, така че бях длъжен да го направя. И да, отваряме Рер Мега пака и за пореден път няма локаут, така че в момента принципно има още, в момента не го, вчера беше заснето това вечерта, така че в момента съм на другия ден и има в момента Рер Мега пакове, които са на половин цена, но няма смисъл ги отварям, защото погледнете какво се пада. Така че, и са само 5. Така че чакаме да излезнат 100к пакетите или 125к пакетите. Ще се постарая да е с Live Reaction, обещавам ви. И ще видим, принципно трябва да направя още един друг пак opening, много по-голям с 2 милиона и нещо, но трябва да вземем профил от един мой приятел. Така че ще има пак опенинги, поне до края на FIFA-та. Ако не е друго, ще има. И стримове. Не мога да ви обещая, че ще качвам клипове на кариерата, наистина ви казвам, не ми се занимава. Казвам си честно, не ми се занимава, но ще се опитам да правя стримове. Така че хора, това ще бъде всичко от този клип, избихме някакви пари, пак много зле, но по-добре е да има някакъв клип, отколкото да няма. Между другото, тази юрка струва 30к принцип, така да е, 15к струва. Ако го имате, продавайте го. Така че хора, това ще бъде всичко от мен, дайте по един лайк, дайте съберем 250 лайка и всички сме доволни. От мен хора, чао. Thank you.